Здрасти! Ето я тук старата Бетка. Толкова ми е доскучало тук, че вече не знам аз какво правя. Но както и да е, тук написах едни думи за времето, в което аз бях в колежа по туризъм във Варна и просто така имах щастието да срещна едни страхотни хора, които много ги обичам и до ден днешен, нали, живота си тече, не се виждаме по-често, но както и да е, исках просто да ви прочита тук какво съм написал за вас и за тези страхотни дни, нали, които си преживяхме заедно. И започва така. Здрасти, Верче, помниш ли ме? Аз не мога да пия както преди. Защо ли? Защото по дяволите кракът ме боли. Помниш ли в копата крадох цигари? В черната котка пихме кафета. Ех, Живко, бяхме готини млади варненски газета. С гръдна обиколка 121, ритна ти един младеж по лявото мадо. Пред колеги и колежки си показахме ние новите дрешки. С мерцедеса на баща ти, ти и аз, а Верче, стигнахме до Съединените щати. Колежа завършихме като катили. Доколкото си спомням с теб, един или два пъти се бяхме напили. Някаква цигара, шише водка и някаква роска, изучихме икономиката. До толкова, доколкото икономиката би се научила да гребе пробита лодка. Явихме се на изпита на следващия ден. Но минавайки покрай черната котка, нещо привлече ме и опа, бях пленен. Той ги скъсал всичките читанки и дойдоха в котката като някакви си новобранки, получили двойки, не тройки. Я виж оная, как се казваше, въгъла, вдига челни стойки. Отговорничка на групата била: ей, сике, провадике, откъде я взе тъс пола? Аз не мислех, че Стоян от Троян беше отговорник. Ах, май съм бил пиян. Извинявай, сике, кай сике, провадике, не исках да те обидя. Но с теб не си опознахме, както аз си опознах с моята партида. Хубави времена бяха. Някои си ме наричаха Слонче, пълен си бях и подут като балонче. Слонче не е зле, слон с хобот е по-добре от някакъв си френски Жан-Клод. Помня аз една Марусия, тя е от Попово, не от Борусия. Споменаваме нея, тя не беше от колежа, но беше в нашата група. И в свободното си време тая Маруся обича да свири на тарамбука. Тук е времето и Русото да спомена. Замина и тя в друга страна. Плореше ни по басейни с синята Хонда. И вярвате ли не, Бетката плуваше в тези басейни като българска анаконда. Видях я бял в Дракула. Трябва да отбележа. Но разминахме се някакси до по-късно в колежа. За колежката Дит, какво да ви кажа? Тя беше на автобусите гид. После слезе от тези автобуси да продава гуми. Да продава гуми и да прави золуми. Бутах аз нейната кола нагоре по байера около час или два. Добре, че колето дойде, моята Вер, сложи на скорост и тази кола кипна като бакпулвер. Дитко, ти си голям галант. Голям галан. Завърши икономическия университет, използвайки своя добрички чар талант. Пушеше синя горна джумая. Шефа на фабриката? Той май умря. Дитко? Не, той е жив и здрав. С мало семейство и план за живота, доста корав.
Да не забравя и русата сиса. Тя от мене бързо и бактиса. На твоята сисе за малко да бях чупил прозореца на твоята квартира, но венцето ми спря и избягнахме в панаира. Не ми идва на акъла край на тази, на това произведение, но бих желал да се видя с моите приятели в някое българско заведение, да седнем, да си поръчим и кутия сок от праскова и бутилка водка, да си кажем на здраве и да се спомним за черната котка. Чао, верчета, много ви обичам. Като си дойдето и лято, се чуем и се нашораме.